Хора, вижте каква е огромна Мариана. Виж, чакайте. Не мога да я фана майка му де. Вижте как се огъва водицата. Буквално вижте. О, мага. Има ли голяма... Тая е... Червейте! Червейте ми, събирай червейте. Ето ги. Хора, паднаха червеите на гощо. Ама събирай ги, какво ги... Хора, събирам червеите на гощо. Че му изпадна. Това, че ми изпаднат червейте. Да, има някои погинали. Ето червейче. Много са сладички. Да умирай в пликче. Кевин, умирай в пликче. Хайде, червейчета. Айде, аз си продължавам. Има някои погинали и няма да ги слагам вътре в са. Да, хора, има някои погинали. Разбрахте ме. Всички искат обратно. Ето това е много яко, хора, вижте. Така е много яко си слагаш пръщето. И те лазат. Вижте ги! Едно избягал. Ето, оп. А Кевин, къде ми е риба? Тука. Ето там, умирай в пликче. Добре. Слагаме капачето. Чакайте, не мога да затворя. Майка. Мали! Ей! Хора, ще сложа да... Ето така ще задържа телефона да я наблюдавате. О! Умирай в плик! Добре, ето затаковахме червейчетата. Умирай в плик! Да, ето я. Ставям я ето тук. И това е. Буквално за 3 минути вече сме хванали една хубава. Да, буквално тук що дойдохме, тук що и това.